Здравейте, мили хора! Днес ще ви представя един невероятно нежен и вкусен ягодов чизкейк. Вкусът е като ягодов мус или ягодов сладолед. За да го направя освен вкусен и полезен, използвах веган пробиотик Genesis Mega Mix. Бисквитената основа е също с ягодов вкус. Използвах веган бисквитки без захар, лиофилизирани ягоди и малко веган масло. Притискам към основата и прибирам в хладилника. Основната ми кремообразна съставка за пълнежа е кашу, което съм накиснала за една нощ и съм изплакнала с вряла вода. Добавих изцедено веган кисело мляко, загрях овесено мляко с агар, добавих семенцата от една шушулка ванилия, добавих лиофилизирани ягоди на прах и замразени, ароматни и пълни с вкус градински ягоди. Добавям загрята сметана и масло, овесеното мляко с агар и блендирам гладко. Накрая добавих прахчето от 2 капсули пробиотик. Блендирам за кратко и изсипвам върху охладената бисквитена основа. Заглаждам и прибирам в хладилника за една нощ. За да направя още по-нежен, вкусен и неустоим този чизкейк, сервирах с разбита кокосова сметана и приготвих специален топинг, който компенсира липсата на сладост като цяло в чизкейка. Той е приготвен от кондензирано кокосово мляко и ягоди на прах. Непосредствено преди поднасяне полейте с топинга и декорирайте с лиофилизирани ягоди и малини. Получи се невероятно нежен, лек, топящ се в устата ягодов чизкейк. Горещо ви го препоръчвам. Ако ви харесва рецептата и видеото, абонирайте се за канала ми. До скоро!